Здравейте, уважаеми зрители! Започва час по България на национална телевизия СКАТ. От векове българският народ празнува 15 август като успение, големия църковен празник, успение на Пресвета Богородица, или казано по-народному Голяма Богородица. Разбира се, този църковен празник, един от най-важните в църковния календар на християнския свят, е и празник на някои български градове, например на Варна. Знаем от векове, че това е Деня на Македония. Имаме данни още в 1015 година как българският болярин Ивац е празнувал празника Голяма Богородица в двореца Копринища в планините на днешна Албания. Но малцина от вас знаят, че фактически това е празника и на старата българска столица Велики Преслав. Имаме достатъчно данни да вярваме, че е било така, тъй като когато византийският император Йоан Цимиски превзема старата българска столица Велики Преслав, българския Константинопол, българския Цариград, той отнася като най-голям знак за триумф именно една великолепна богородична икона, която е била пазителката на българската столица. Така че днес трябва да празнуват и столичаните от Велики Преслав, тъй като нашите столици, стари или нови, са си столици и хората в тях заслужават да знаят историята, както разбира се и всички българи. За да поговорим за този наистина великолепен български град, за едно от най-светите места в българската етническа територия, Велики Преслав, наш гост тази вечер е господин Георги Майстовски. Добър вечер. Добър вечер. Господин Георги Майстовски вече го познавате като директор на Регионалния исторически музей в Шумен. Обаче той беше, дълги години работеше в Националния историко-археологически резерват Велики Преслав, а също така няколко години беше и негов директор, тъй че Георги Майстовски е един от най-добре осведомените, да не кажа най-добре осведомения човек за богатствата, за съкровищата на Велики Преслав, на този наистина велик български град. А това, което видяхте като тема на предаването, е един цитат от българския апокрифен летопис от края на 11-ти, началото на 12 век, където се казва, че цар Симеон Велики е съградил за 28 години великия град Преслав. Но както ще видим, Преслав има много по-стара история. Още веднъж добър вечер, ви благодаря за това, че се отзовахте на нашата покана. Нека първо да се спрем на това, което може би най-много провокира нашите зрители. Богородица като пазителка на Велики Преслав. Действително знаем за този факт от писан текст. Това, което като миниатюра и като текст не е останало от хрониката на Йоан Скилица. Може би с известен срам наши историци така с неудоволствие показват именно тази миниатюра, където в едно позорно шествие Цимиски като триумфатор, като победител получава златна колесница от цариградските първенци, но разбира се от богобоязливост или да кажем от някакъв премерен жест, като някакъв премерен жест, той всъщност не влиза на колесницата като триумфатор в града, а поставя там пленената Богородица, закрилницата, както те я наричат в текста, закрилницата на Преслав. Тоест, ние имаме едно категорично свидетелство, че пазителка на града, подобно на Константинопол, е именно Света Богородица. По археологически път по-нататък, всъщност в последните 100-120 вече години, приблизително, ние всъщност виждаме убедителни доказателства, че почитанието към Богородица е било изключително силно в Велики Преслав. Имаме интересни образци и на рисувана керамична иконопис, един фрагмент, който така е останал непубликуван. Да, ние сега ще го видим този фрагмент и той сам по себе си... Сам по себе си, драги зрители, това е една малка сензация. Знаете, че ние в нашото предаване не сме така любители на самоселните сензации, но ето, благодарение на господин Майстовски, виждаме един старобългарски шедьовър, един фрагмент от старобългарски шедьовър. Ще ви помоля малко повече да разкажете на зрителите за този фрагмент. Ами всъщност останал е, за мен лично, местонахождението не е известно. Останал е някакси между масовия материал от рисувана керамика, вероятно заради силно полепналите варови отлагания по повърхността. Много внимателно реставраторите се опитаха и отстраниха това, което беше възможно. Сега се вижда всъщност
и богатството от цветове, и самата композиция. Ясно е, че това е релефна икона. Стила и много напомня релефните образци от Пътлейна. Да, именно. И да кажем, и Тузлъка, това са два от центровете, където функционират ателиета за рисувана керамика. Но действително тя има нужда от едно по-внимателно обследване. Аз съм разговарял с познавача на преславската рисувана керамика, професор Тотю Тотев. За него също беше изненада да видя, като имаме предвид, че той познава буквално всяка малка частица от находките. А така или иначе, това пък може би подсказва и непрекъснатия извор на нови и нови доказателства за богатствата и за технологиите, за култовете във Велики Преслав, което... Аз тук ще помоля колегите на камерата и така може да представлява съвременната преславска археология. От една от книгите на професор Тотю Тотев, за когото ще говорим много пъти в това предаване, виждаме още един фрагмент на Богородица с младенеца. Не знам дали се вижда добре на камерата, аз не я държа добре, но ето там се вижда точно един фрагмент Богородица с младенеца. Имаме също един такъв стенописен керамичен фрагмент с портрет, може би, на цар Симеон Велики. На времето пък колегата Константин Тотев го идентифицира така убедително. Ами това са действително трудно доказуеми тези, но общо взето... Тоест имаме една цяла художествена школа, фактически. Изключително добре развита. В следващата година, впрочем, се навършват точно 100 години, откакто явлението преславска рисувана керамика става известно в научния свят, изобщо на обществеността. И знаем от първите публикации на световно известни изкуствоведи, че те отдават като рисуваната керамика от Преслав като продукт на византийската школа. Просто да покажат знаменитата... Невероятно е звучало всъщност в България, в Преслав, да бъдат произвеждани такива детайли, такива художествени образци, които всъщност дори надминават в редица отношения тогавашния византийски стил. Значи, ето както разбираме... Ето това е един от образците, може би един от най-ранните преславски икони. И вече тук говорим за монументалната икона на свети Теодор. Именно част от началните открития на преславския учител и вече по-късно специализирал археолог Йордан Господинов, който начало на екип от археологическо дружество Тича, това е Преславското археологическо дружество, което сформират преславяни с помощта на Карел Шкорпил, съратник и близък приятел на Йордан Господинов, започват разкопки в местността Пътлейна, южно от Велики Преслав и тогавашното съвременно селище Преслав, около 5 км от Преслав. Започват разкопки в тази местност, като разбира се водят и от легендарни сведения, от топонимията, която твърде много близко ги насочва до едно име на светец Свети Пантелеймон. И още в първия сезон всъщност откриват една изключително интересна като архитектура кръстокуполна черква и множество фрагменти от такива плочки, които са изрисувани и дори глазирани от едната си страна. Вноса са българска... Това вече беше доказано по-късно с проучванията недвусмислено, тъй като в няколко центъра, нека да кажем едната от иконите, която с квадратна форма 17 на 17 см, това е от ателиетата в комплекса Тузлъка. Да. Избягвам съзнателно термина манастира, тъй като в последните години се разгоря една полемика. Дали става дума за граждански, дали за духовни такива средища. Може би те всъщност имат много смесени функции, но така или иначе там действа един от, може би, най-ранния, или да кажем паралелно с ателиетата в местността Пътлейна, манастира Свети Пантелеймон, където има включително парчета глазури, имаме неоцветени плочки, заготовка.
Тоест полуфабрика. Доказателства, че всъщност става дума за едно местно производство. Другия център, това е манастира при Кръглата църква. Или известна още като Златната църква. Там са 3 ателиета или 4. Професор Тотев смята, че едното от ателиетата всъщност е скрипторий, тъй като там са произвеждани плочки, върху които на суровата глина са писали изключително красиво калиграфско кирилско писмо. И всъщност един от най-мощните центрове, всъщност най-зрялото преславско производство на рисувана керамика, това е така наречения комплекс под Забоите или Дворцовия манастир. Оттам пък, може би най-красивото произведение, това е един керамичен иконостас, който в последните години успяхме да консервираме, да реставрираме частично, благодарение на средства от изложби, средства от Министерство на културата. Считам, че действително имаме категорично доказателство, че Преслав е най-големия, може би, в средновизантийския период център за производство на такава художествена керамика. Имаме между малко над 110-ната фрагменти или цели икони, рисувани върху керамика, едва 6, които всъщност не могат категорично да се определят като преславски или действително имат белези, които обозначават тяхното различно производство. Но това всъщност по-скоро означава, тъй като тяхната датировка неизменно клони към началото на 11 век или най-рано края на 10, неизменно означава, че всъщност Преслав е наложил една мода в един такъв тип декорация, предимно на църковни постройки. То мисля, впрочем, извинявай, че ви прекъсвам, тогава може би се питат зрителите защо от глина. Ами тогава е много популярна историята с мандилиума, с керамиона, с такива текстове и произведения, в които става дума за отпечатъци, лика на Христос. И не бива да забравяме, че Бог е създал човека от глина, т.е. в глината се влага една особена сакралност. Значи при Симеон Велики България сигурно е можела да се позволи да прави подобни икони от по-скъпи материали, но тази глина също не е ефтина, тя също е специална глина. Аз искам да върна към първото изречение. Симеон гради и създаде великия град Преслав в 28 години. Не е моя оригинална мисъл, разбира се, но разцвета на това производство без съмнение се дължи на необходимостта от едно бурно застрояване, съпроводено с ефектна декорация на особено представителните постройки. И той Йоан Екзарх пише за изумлението на обикновения човек, когато влезе в Преслав. Всъщност, нека допуснем, че Симеон, подготвяйки се за предводител на българската самостойна църква, може би е опознал част от тези техники на декорация и не му е било трудно да види чисто технологично такава възможност в залежите от бяла, изключително финна глина в околностите на Преслав и може би с покана или да кажем пленничество на... Това е новата сграда на Преславския археологически музей, изключително атрактивна, така като... Дни показваме зимна снимка, така малко... Може би тя ще охлади, да кажем, чисто физически нашите зрители, но ще ги покани да посетят музея, където могат да видят наистина много интересни експонати. Ние до тук говорим за иконите. Да, ние сега ще се върнем малко объркахме разговора, както предварително го бяхме конструирали. Но там се съхранява и е показано в много ефектен вариант Преславското златно съкровище. Това е сега всъщност... Аз ще помоля колегите малко да изчакат, ние ще им кажем кога да покажем съкровището, макар че те показаха и това не е лошо. Сега, тази година се навършват 50 години, откакто Велики Преслав получава статут на резерват. Да, това е с едно постановление 161 от 1958 година. И то касае не само Велики Преслав, но с това постановление са обявени Приска, Мадаре и Велики Преслав за национални резервати.
Мисля, че това е една изключително мъдра стъпка, въпреки отдалечеността в годините. Нещо, което полага началото на една стройна грижа от страна на държавата за тези национално значими. За проучването. Най-вече от гледна точка на опазването и проучването. Виждаме, разбира се, проблеми от различно естество, които с времето, с социалните и политическите промени се отразяват и върху самите резервати, върху тяхното стопанисване, но така или иначе факт е действително, че тези територии, те вече са обособени като държавна собственост. За старите столици, аз съм един от хората, които горещо подкрепят идеята да има специален закон или специален текст, който да поставя в особена ситуация старите столици. Вероятно заслужават един по-специален статут, независимо, че те и така са от национално значение. Но виждаме една Турция, например, която е взела... Застрашени Търново, примерно, е застрашено от... Там наистина, така са нещата, но щях да дам пример с една съседна Турция, която е обособила няколко национално значими обекта и там държавата пряко финансира. Тя отпуска и необходимите щатове, обаче към областните музеи. Да, но това е един конкретен пример в много близка до нас страна с изключителна отговорност. Която не е член на Европейския съюз. С, да кажем, еднакъв подход при оформяне на приемни центрове, на пропускателен режим, ценова политика и така нататък. Нещо, което прави изключително добро впечатление, дори като отиде човек, като обикновен турист, а не като заинтересован специалист, например. Има какво да се мисли още, тъй като... Но самата 50 годишнина е един много добър повод така да направим една рекапитулация на това, което е свършено. И пак още веднъж да поканим всички българи, когато имат възможност, особено в тези летни отпускарски дни, да посетят Велики Преслав, да посетят Плиска, да посетят Търново, да посетят въобще това, с което имаме, защо да се гордеем като българи. Аз смятам, че и колегите, които сега продължават работа си в Преславския музей. Аз изобщо не искам да бъда схващан по различен начин, макар че в качеството ми на регионален директор, чисто методически имам взаимоотношение с Преславския музей, но аз продължавам да се занимавам с преславски проучвания. Дай Боже да ми стига повече времето, тъй като всъщност не съм малко административски задачи. Майсторски е възпитаник на Великотърновския университет, на нас времето така се налага да не стига, да се занимаваме с много неща. Налага се да не стига. Аз съм всъщност ваш студент, специално в историята на Византия. Да, сега, господин Майсторски, нека да кажем накратко, ние казахте за Йордан Господинов, ето какви непретенциозни книжчици са издавани едно време. Изключително с усилията тогава на археологическо дружество Тича. Това са в днешния им вид НПО-тата, неправителствените организации. Имаме запазени протоколи, писма, кореспонденция, която показва с какво усилие от гара на гара са ходили да продават книжлета от този тип или издания на самото дружество, за да могат да набавят финанси, да издържат охрана. Един тогавашен лев, което означава, че е стотинки от гледна точка на... Абсолютно, но така или иначе показва усилието и високия патриотизъм на тези хора, които без изключение са работили безвъзмездно. Такъв е факта. Аз много се надявам, че този дух се възражда вече и в последните няколко години имахме примери с едно движение Съхрани българското. Да. Така наречените бригади, които в Плиска и Преслав сега се разпростряха и на трапезица, Траянови врата. Сега, между другото, Шлюмберже, френския византолог Шлюмберже е казал на времето, драги зрители, и Йордан Господинов го цитира, Преслав е една загадка. Това беше истина за онова време, когато е казана горната мисъл, т.е. за края на 19 век. Доскоро се вярваше и у нас, че Преслав е скрит в непроницаема мъгла и че едва ли ще даде нещо от своето минало. Ако се разкопае, понеже от векове е ограбван, опожаряван, разрушаван от многото български врагове, както казва основателя му Муртак. Значи за него... Това е точно доклада на академик Успенски от 1905 година, когато се правят сондажи. Да, Успенски смята, че е неперспективен Преслав. Той наистина заварва едни дълбоки върници, едно разрушение и зидове в негатив, както казва съвременната археология. И каза, за съжаление, Преслав
от научна гледна е загубен за науката. Но е въпрос на престиж за българското правителство да финансира проучвания в известна степен. Слава Богу, че големия руски византолог Успенски е опроверган от големи археолози. Но да кажем най-вече от господинов с неговия шлимановски така нюх и може би и шанс и с това патриотично чувство, с което той казва, не е възможно великия град Преслав да е толкова унищожен. И се оказва прав още в тези разкопки през 1909 година. Сега може би да кажем, пак да напомним на нашите зрители, аз и друг път съм им показвал такива неща. Има цяла серия от томове, ето една от тези серии, те са вече 9 тома, аз така показвам третия в случая, просто той ми беше под ръка. Плиска Преслав. Отделно има томове Преслав, които също ще ви покажа. 93-та година, 1993-та има се 1100 години. Сега аз още тогава възразих защо 1100 години. 1100 години столица, а не 1100 години Преслав. Преслав е безспорно по-древен. И много други издания. Сега, просто за да пестим време, аз ще ви помоля и вие да показвате. Ето на професор Тотев, за когото не веднъж говорихме. Стана дума, действително. Най-добрите проучватели и най-добрите познавачи на културата на Преслав. Ето една от неговите книги. Въпреки, че това са наистина вече по-съкратените варианти. Професор Тотев в последните години с излизането си, нека да кажем, в пенсия да е жив и здрав. Аз бих искал да отдадем внимание и на другите проучватели, но на него специално му се отдаде Преславското съкровище. На него специално му се отдаде да публикува, да издаде книги вече в много по-крупен мащаб. Ето на професор Димитър Овчаров един кратък пътеводител. Още един от доайените проучватели. Задължително трябва да споменем като заслуги Иван Йорданов. Показвам малката книжка и Иван Йорданов има вече професор Иван Йорданов, както се казва в Шумен, там ударението си слага класически. Професор доктор, световно известен български византолог. Той има много големи и дебели книги, аз показах най-тънката в случая, но... Преди буквално седмици беше отново за курс лекции в Дъмбъртън Окс в Щатите. Действително, учени с световна известност име, които заставайки зад наши, да кажем, организирани прояви, научни конференции, просто трябва да се види по-нататък съдържанието на сборниците, за да си дадем сметка какъв авторитет имат. Може да споменем и Маргарита Ваклинова непременно с нейните... Това е задължително, тъй като тя в момента е даже координатор на научните екипи. Том 4. Те са, разбира се, вече са 5 тома, ако не са. Или 6. Седмия имаме материал. А това е, драги зрители, плочката с предполагаемия портрет на младия все още княз Симеон. Точно така, с част от неговата корона. Вие споменахте и професор Николай Овчаров, който, да кажем, в последните години да кажем, малко се оттегли от преславските проучвания. Аз си мисля, че... Константин Тотев също... Да, Константин Тотев. Изключително богата плеяда. Ние говорим до тук само за живите проучватели. Богата плеяда от учени, изключително тежки специалисти и имена. Смятам, че действително на тях им дължим едно уважение, едно признание, тъй като от края на 19 век, когато Шлюмберже прави неговото изказване, ние всъщност имаме сега един коренно променен като визия Велики Преслав. Имаме дори вече в детайли идеята как са били разположени не само царските палати, но цели ансамбли. В взаимовръзката, примерно, ето тук се сещаме за старшия научен сътрудник Стойчо Бонев. Който Тодор Балабанов също вече с принос в проучванията на двореца. Значи, става дума за, може би, едно от големите открития въобще в разположението на ансамблите в Преславския дворец. Това са жилищата на патриарха и тяхната взаимовръзка с царските палати, с разположението на дворцовата базилика, така известна до този момент, открита от екипа на професор Димитър Овчаров, и владетелската базилика, на която имаме тук кадри, и която беше също
едно съвсем топло, както се казва, откритие от последните 4 години. Базилика, която на практика се явява най-голямата след Плисковската княз Борисова базилика. Тя е с над 46. Тя даже в някои отношения така е една нова стъпка в строителството на подобни храмове, като технология, като решение на отделни композиционни елементи. Аз съжалявам, че тук не можем да покажем миниатюрата. Ние сме я показвали, между другото. Миниатюрата на княз Симеон като ктитор на храм, държейки храм в ръката си. Ние имаме някъде в Златостои. Мисля, че имаме между нашите кадри. Ще я покажем така или иначе. Аз ви предлагам пак да се върнем на Теодор Стратилов, тъй като колегата Георги Майсторски се оказва, че е намерил някакви допълнителни неща, които обясняват тази безпрецедентна икона. Тя наистина е сензация от начало. Както казахте, никой не вярва, че това може да бъде направено в България. Но вие попадате на детайли, които обясняват някои неща около иконата. Действително, аз бях провокиран от това, че е останал немонтиран надписа. То никой не е допускал, че има надпис. Не, той така или иначе, той е известен. Агиос Теодорос с известни граматически грешки, но може би заради синхрона, т.е. симетрията в образа, така както в, може би, есента на 1912 година, по моите проучвания, всъщност образът е събран през ноември 1911, въпреки че 1909 е открита като плочки. Йордан Господинов пише, че е открил плочки от монументални образи, монументални икони. И че някоя от тези монументални, вероятно, е Свети Теодор. Тъй като там плочките с буквите той е успял да ги сглоби веднага. Но може би за тази плочка става дума тук. Също, но тя е с по-дребни букви. Още през онези далечни времена, 28 година. Възрастни преславени казват, че всъщност в една ноеврийска надвечер, обработвайки материала от Патлейна, тъй като той е работил като учител и вечер всъщност се е трудил и като уредник на музейната сбирка, успява да събере частично пъзела и вече в следващата 12-та година виждаме една снимка от фотографа на Народния музей в София Трайков от юли месец, когато плочките са подредени само върху някаква плоскост, без да са още скрепени с гипс. И на следващата година, или може би, когато е публикацията 1914, цветна публикация, вече виждаме иконата върху гипсова подложка. Но в тези две снимки аз също забелязах и разлика от монтажа на една малка плочка от рамото на светеца, дясното рамо. Там, където няма гипсова подложка, тя се вижда, а в гипсовата подложка я няма. В този популярен сега пъзел, който, да кажем... Популярен образ, да кажем. Образ, нека така да го наречем. Той е по някакъв специфичен, с надписи. Но аз го отдадох наистина на, да кажем, чувството за симетрия на художника, желанието му да даде малко по-хармоничен образ на зрителя. Той успял да го направи, но пък провокацията за мен беше да издиря тези плочки. Оказва се, че те са инвентирани под различни инвентарни номера. И така са постъпили от Стария музей в фонда на сегашния Преславски музей. Прави са колегите, които казват, че много често се намират находки, намират се някои такива непознати, неподозирани неща в самите музеи, а не толкова на терена. Абсолютно, отдавна намерени, разбира се. Да, в този смисъл аз просто имах изключително голям шанс наистина да попадна на материал, който не е бил в центъра на вниманието на изследвачите и уредниците преди мен. Оказва се, че има плочки с различно отлагане. Тоест те по различен начин вероятно са паднали при счупването, при натрушаването на тези плочки. Постепенно стигнах до изключително любопитни данни, къде са открити самите плочки от иконата, тъй като вървеше някакво полулегендарно схващане, че едва ли не това е бракувана продукция. Между другото много хора и до сега вярват в това. Тя наистина е в близост до част от ателиетата. През едно помещение, например, са намерени остатъци от бои.
глазури. Но не е бракувана, това си е... Но това е всъщност пълноценна икона. Така наречената кула, североизточна кула на комплекса, недалеч от криптата. Там са няколко гробници. И всъщност един пилон в средата на тази кула или контрафорс, както по-късно така беше конкретизирано, защото тази кула наистина има функцията на контрафорс. В средата има пилон, който дели условно по времето на Господинов, дели условно приземието на тази кула на южно и северно помещение. И в тези плочки, които постепенно сглобявайки, аз установявам, че имаме целите рамена. Аз тръгнах именно от тази плочка на дясното рамо и успях да чакаме новия вид на иконата. Може би тогава, когато аз имам малко по-продължителен достъп до оригинала, тъй като е много трудно. Това ми беше следващия въпрос. Много е трудно да се работи, когато имаш оригинални части, които трябва да насложиш. Тези плочки, да ги взете. Да, ето това са плочките с надписа. Част от оригинала е при вас. Плочките са в Преслав. Те са в Преслав. В момента оригинала на иконата Свети Теодор се съхранява в Националния археологически институт с музей в София. Там е допуснато едно... Да, първото инвентиране е в Преславския музей. Допуснато е обаче по-нататък едно преинвентиране. Тук колегите смятат, че са били в правото си, тъй като те тогава са всъщност Преславския музей като филиал на Националния, но така или иначе аз смятам, че мястото на паметника е в Преслав. Още повече ние му дължим вече възстановяване, максимално възстановяване на пълния образ. Аз съм събрал с една дума 4 плочки, 2 от тях установявам като позиция на сегашния портрет, ако мога така да го нарека. Ние, впрочем, не знаем как е бил разположен надписът. Дали симетрично от двете страни или точно така, едно под друго. Почти е сигурно, че нямаме плочки с, да кажем, другата част от името. Дали това дали е Тирон или е Стратила. Да. Също спор. Смята се, че по-популярен тогава светец е Тирон, но по-късно пък виждаме един събирателен образ. Двамата изобразени като свети Теодори, Агил Теодори. Да, има дори такива църкви има. Но така или иначе дължим вече новия, по-пълния възстановен образ на тази магична икона. Смятам, че имаме потенциал и сред българските реставратори, имаме достатъчно добри технологични възможности и това, според мен, вече е въпрос на едно решение категорично на министъра на културата. Може да бъде намерено такова решение. Но за да мога все пак да изложа системно тези мои наблюдения. Съкровище е при вас, в Преслав. За съкровището бяха извършени, може да кажем, чудеса от храброст от страна на община Велики Преслав, тъй като в рамките само на 2 години беше направена инвестиция по съоръжаването на един трезор, съкровищница. Като че ли шанса после пък не се отблагодари, тъй като през 2005 година последователно в 2 седмици бяха открити 2 много ефектни съкровища. Едното от 13 век и в следващите няколко дни едно съкровище, да кажем съкровище, тъй като това са гробни находки, няколко гроба, но едно съкровище от ранното средновековие, вероятно принадлежало. Не, вероятно, това е сигурно, тъй като те като типология принадлежат и те са готски накити, готски находки, но всъщност тези неща сега допълват представянето в съкровищницата. Аз бих казал, че тя започва да утеснява там. Моля колегите да дадете другите кадри от съкровището, от всичките му детайли и цялата му възстановка. Тук говорим за... Виждаме и други много ценни неща. Като говорихме за култа, ето Благовещение. Това е всъщност една пирамидална висулка от планински кристал, която вероятно не може да се датира по-късно от началото на 7 век. Тя обаче е обкована в златен обков през, да кажем, края на 9-10 век и показва, според мене, припозната е като
така един предмет и на лукса, но и на култа, тъй като има някакво отношение към култа на Богородица. Несъмнено. Да, това е сцената Благовещение, в която Гавриил известява. Вижда се колко брилянтно изпълнение наистина. Пропуснахме да кажем, че професор Казимир Поп-Константинов пък намери тук през последните години много така нова информация и находки, свързани пък с култовия живот, с манастирския живот. Ние правихме специално предаване с него, тъй че сега Аз искам да го поздравя. Той в момента той също ми е бил преподавател. Мисля, че имаме така много добри взаимоотношения. Искам да го поздравя, че се върна в Преславската археология след доста години, след доста години прекъсване. И всъщност Преслав му се отблагодарява по най-добрия начин, тъй като обекта, където той още от младежките си години има така, да кажем, запазва известни резерви в заключенията. Вижда недопроучени пластове. Това е много предпазливо, това е много важно и много добро качество за един археолог. Не бих искал изобщо да отнемам, т.е. да говоря вместо него, но наистина имаме изключително ефектни находки, имаме епиграфски паметници, които по някакъв много така логичен, много интересен начин допълват сведенията от саркистичен, от различен друг материал. Всички тези великолепни неща, които виждате, драги зрители, могат да бъдат видени именно в музея в Велики Преслав. Тъй, че още веднъж да напомним нашите зрители, къде се намират тези наистина невероятни шедьоври на старобългарското изкуство, на контактите на България с Византия, въобще неща, които правят чест на всяка култура. Ние знаем унгарците колко много държат на тези две императорски стени, които притежават, и то от по-късната епоха. А всъщност ние имаме тук един набор, нали, може за бъдеще, дай Боже, и други неща да се открият, нали, свързани именно с тази преславска цивилизация. Между другото, вие приемате ли термина, който пръв използва професор Иван Божилов, преславската цивилизация? Имаше полемика малко и по този въпрос. Аз самия, честно казано, я приемам като именно изисканата, високата елитарната цивилизация, което не означава, че в другите градове няма цивилизация и културен подем, но все пак Преслав е наистина едно... Да, моето схващане е, че всъщност тук става дума наистина за един недълъг период. Златен век, те са го казали хората. Да, да кажем, може би даже част от този период, в той придържава и при Петър. Нека да реабилитираме и Петър. Петър, като че ли, даже чисто от архитектурна гледна точка, Преслав е най-помпозен, с така най-величествена осанка на сградите. Едни огромни верижни постройки просто оформят цитаделата. Така че има обяснение къде икономическия ресурс е бил влаган, но в последните години проучванията и на другите центрове показват, че всъщност не само Преслав бележи такъв подем, такъв блясък, но дръстър, наистина. Затова бих казал, че това може би, ако го наречем като явление преславска цивилизация, това е образеца, това е модела, който... И аз така го възприемам като този смисъл. Да, който дава всъщност образец за българската територия и който всъщност може би идва след времето, когато се оказва, че... Да, и когато се оказва, че всъщност Симеон не може да бъде Василевса в Константинопол. Да. Аз обикновено с туристи се опитвам да илюстрирам стремежа му със съвременното измерение на президента на Съединените щати. Това е било смисъла. Имало е една валута, имало е един президент. Такъв е бил, да кажем, упростено. По-добре с Римската империя, която тогава... В някакъв смисъл византийската се е самоидентифицирала съвсем основателно. Иначе чисто икономически, чисто културно съвсем нормално е било всъщност да има едно такова приливане от една в друга. Византия като империя винаги е като че ли била отворена в известен смисъл и за културно влияние, не само за политическо. Поликултурна, мултикултурална. Точно в това е бил шансът, той добре го е разбирал великия между царете. Така. Но въобще взето, именно може би това му голямо желание, той му стремеж. Виждаме сборник,
Също част от илюстрациите, да. Ще видите след малко едно копие на сборника. Между другото, не е лошо да разкажете, то е подарено на... Значи това е руското копие на тъй наречения Светославов сборник. Да, а вече на тази база, мисля, че монахини бяха на Преславския музей се пазят копирани по автентичната технология, изучаване в руските предели. Да. Две страници от Светославовия сборник от 1073 година. Първия негов препис. Всъщност, мисля, че това са монахини от Кремиковския манастир. От Кремиковския манастир, да. Без да имам някъде да съм виждал. То отдавна е направено това дарение. Правено е по повод на откриване на новата експозиция през 1981 година. Има много спорове, между другото, по повод на построяването на новата сграда на Преславския музей. Дали точно там е било мястото, дали точно така е трябвало да изглежда, аз мисля, че все пак трябва да сме благодарни на тогавашния устрем, без никакво съмнение от архитектурна гледна точка. Сградата е едно бижу и тя действително по изискванията на съвременната музеология предполага точно един синхрон, една хармония между външното възприятие на сградата и вътрешното пространствено оформление. Това е едно от най-перфектните съчетания, бих казал, в българската музейна действителност. Сега, между другото, предишните две предавания, господин Майсторски, вие го знаете, разбира се, бяха за римската култура и римските градове. Сега направихме за Преслав. Не само защото е голяма Богородица, само защото Велики Преслав го заслужава, но, драги зрители, ние сме го казали и друг път в това студио, че няма друг български град, друга българска столица, която да е получавала такава висока оценка от чужденци, като домашен български Константинопол, като малкия Истанбул, нали, да речем, османските автори. Тоест, те знаят и Търново, знаят и Охрид, знаят и други големи градове в България. Обаче единственият град, който може да се уподоби на Константинопол, е само Велики Преслав и никой друг. Няма никакво съмнение. Да. И между другото, особеностите на има водопровод градското строителство. Този водопровод, впрочем, той бележи канализация и ранния, предстоличния Преслав. Да, именно. Въпреки, че с по-скромни размери. Забележителното е, че питейната вода е довеждана от 6 км. Най-добрата, а не най-близката вода. Това показва непременно всъщност и икономически ресурс. Каже Симеон да няма самочувствие на римския император, като има мислене на голям владетел от европейски мащаб. Когато говорим за водоснабдяване, ние непременно трябва да имаме предвид една перфектна канализация, която е осъществена в Преслав. Имаме бански съоръжения, имаме площадни дворни пространства, които общо взето те са обединявали. Те площадите винаги обединяват. Те не разделят сградите като композиции, имам предвид. И може би така, колкото на шега, толкова има някакси резон, но професор Николай Овчаров се шегуваше, че вероятно Преслав трябва да го считаме като последния античен град в Европа. Ами аз така мисля, че тая наистина това. Изключително солидна каменна архитектура, за разлика вече тук казваме от първата столица Плиска. Може в един период паралелната столица Плиска, някъде в средата на 9 век, но така или иначе наистина има каменна архитектура, но във всеки случай всичко е много по-близко някакси до степните империи, до най-старата традиция на степите. И в такъв смисъл, да, Преслав е планиран, Преслав е строен действително по образеца на античната архитектура и античното градоустройство. И като българския Цариград, реално погледнато. Но това вече всъщност мотивирано от желанието непременно да има един град достоен по великолепие, по блясък на Константинопол. Сега ние, между другото, можем пак да се върнем към нещо, което вие казахте и което малцина го знаят. Града, в вековете на османското владичество е пострадал много от именно от тези върници, въобще използвани не само от турци, но и от българи като строителна кариера, така да се каже. Мога веднага да Тоест, ние сме загубили страшно много и въпреки всичко, малкото, което е останало, е нещо неправдоподобно като внушение Преслав. Да, действително, аз щях да кажа веднага, да дам два примера. В моите проучвания, които в последните 3 години, вече 4,
извършвам с екип на Преславския музей по външната крепостна стена, която, да кажем, е била обливана, измивана от река Голяма Камчия. Това е източната крепостна стена. В тези проучвания миналата година попаднахме на една огромна върница в диаметър над 10 метра. Недоизчерпана. Тази върница, кой знае що... Тя е съвсем отскоро. Изобщо, нека да не обвиняваме тук нашите, само предците и съвременните хора. Съвременните българи, може би с загубеното чувство за отговорност историческа, за историзъм въобще. А имате ли проблеми с симаняри и с подобни... Сега там по принцип е така по-добре организирано всичко, но външният град на Преслав е много голям. Голям е. Случвало се, казвам го с съзнанието, че това не е редно. Такава е музейната етика. Международната музейна етика не е редно, но сме откупували материали, за които и сме имали сведения, че са открити по такъв незаконен начин с специална техника. Тук не говорим за тежки изкупи в рамките на самия резерват, но предпочитали сме да запазим, например, едно сребърно кръстче с изключително красиво гравиран надпис, което вече е в експозицията публикувано. Но то постъпи точно така. И сведенията потвърждаваха точно местонахождението му в местността Селище, там където говорихме преди малко за проучванията на професор Попконстантинов, в, да кажем, близката околност на този граждански комплекс, селище. Така че имаме тая дейност. Имаме материали, които сме успели да откупим. Имаме, за съжаление, и много загубен материал, за който сме получавали сведения или да допускаме, че... Да. Сега туристическия поток към Преслав е така стабилен, нали? Но не е толкова голям, както към други подобни обекти. Поне моите впечатления са такива. Може би Плиска има малко по-добър късмет, защото е близо до магистралата. Преслав се пада все пак на 20 и няколко километра от магистралата София-Варна, която не е завършена напълно, разбира се. Така, имате хубав сайт, по принцип Преславския музей, за Шуменския музей също сме говорили. Общо взето, как да привлечем, и с това предаване, така и моята амбиция също е да привлечем колкото се може повече хора да посещават Преслав. Това е една от най-хубавите места в България, драги зрители. Просто мястото е чудно. Царете, особено и Омуртаг и Симеон, те знаят къде да се заселят и къде да се направят резиденциите. Аз, може би, не е редно да търся резервите извън себе си, извън нас, казвам, кръга музейни специалисти. То това трябва да бъде задължение въобще на националната ни политика. Тъй като логично е човек себе си да се опита да усъвършенства и своята си работа, и менеджерския си подход, за да направи обекта по-атрактивен. Но там, в случая с Преслав, инфраструктурните проблеми са изключително тежки. Пътя все още е в много окаяно състояние. Говори се за все по-широк път, да кажем, за все по-хубава магистрала. Но това на мен лично ми звучи все по-далече във времето. Не е така, не е. Отделно, че... Да не изплашим някои хора да решат, че няма път до Преслав. Сега само да поясня. Освен, че обекта пада малко в страни от основната магистрала, всъщност, действително, когато веднъж мине, говорим за фирмите вече, защото гражданите индивидуално и фамилно, когато искат да посетят, тях не могат да ги спрат така закърпени пътища, защото пътя все пак е добър. Да, осигурява бързо. И от към Търговище, и от към Шумен. Но туроператорите действително казват, оправете пътя, за да можем да идваме. То това не може музея да го направи, трябва да го направи... Дори за тях това да е едно формално оправдание, тъй като контингента им не е достатъчно качествен, че да се интересува от културен туризъм, все пак ние трябва да елиминираме този фактор. Значи, но така или иначе, за мен възела е да осигурим достатъчно атракции и достатъчно комфортни условия на туристите да остават, тъй като Преслав сам за себе си не може да бъде продукт. Нито пък Мадара или Плиска. В Шумен, нека да не забравяме, вече коментирахме предишното ни предаване. Това са и Шуменската крепост, изключително атрактивна вече, Томбул-джамия, паметника създатели на българската държава, няколко къщи музеи, самата централна експозиция. Изобщо тук става дума за една изключително наситена на
паметници на културата, на обекти на културния туризъм област. Единственият за мен правилен подход, това е точно да имаме едно хомогенно излъчване и да осигурим онзи комфорт на туриста, онази провокация, която да го накара да остане. Тоест не само сухото, макар и в така величествено състояние запазено наследство, но да има и атракция малко, да има и нощното забавление, онова релаксиране, което е необходимо на всеки човек. Да, аз още веднъж искам да кажа на всички, които не са ходили в Преслав, че са загубили много и че е крайно време да коригират тази грешка. Там през лятото може да се спи спокойно и на палатка, там просто всичко е великолепно като място. Аз мисля, че така с течение на времето и тези инфраструктурни проблеми ще се оправят, нали, така или иначе. Убеден съм. Но не бива нашата велика столица, града на Симеон Велики, един град, за който Раковски пише с трепет, нали, че той Раковски е посещавал старините, бил е така съответно невероятно развълнуван. Просто Велики Преслав не може да бъде в страни от нашите усилия да си върнем нашето наследство, да го осъзнаем, да го осмислим, да го представим пред света и пред нашите потомци. Така е, действително. Така че аз ви благодаря за усилията, които правят вашите колеги и вие като директор доскоро на Велики Преслав, а сега на Шумен. Надявам се, че и за в бъдеще ще повдигаме така много въпроси около Велики Преслав, около тези наистина много забележителни векове на България. И тъй като времето ни изтича, може би да поздравите все пак хората от Велики Преслав с празника. Аз действително както и всички българи. Искам да благодаря на всички преславяни за тяхната съпричастност. Да благодаря обаче на колегите си, които от Преславския музей, които работят там и карат едни изключително тежки летни графици, като не пропускат и археологическите проучвания. Всъщност много тежка инвестиционна програма вече възприема Преславския музей, тъй като финансира 4 обекта, да кажем, ако не пропускам в момента. И новият директор също е много стойностен. Именно за това става дума. Искам и на тях да благодаря за разбирането на общинска администрация. Считам, аз самия, може би не е мястото така да се похваля, но съм и общински съветник, така че и в това си качество се опитвам с каквото мога да бъда полезен. Смятам, че там вече няма никакво съмнение, че тази даденост, резервата с музея, това цялото археологическо богатство действително излиза на преден план като приоритет на общинското. То трябва да бъде приоритет въобще на националната ни политика. И точно за това искам да поздравя, за това отношение искам да поздравя преславяни и да им благодаря и да обещая силите си, за да вървим така напред. Успехи нататък, господин Майстовски. Сърдечно ви благодаря за това участие. Чакаме новини и нови находки от Преслав и разбира се най-вече усилия да осмислим това богато наследство. С това нашето предаване завършва, уважаеми зрители. До следващата ни среща.